Здравейте, приятели! Днес Ерик говори в GoPro Insider, говори за 4-те фази в развитието на кариерата в мрежовия маркетинг. Първата, изко се характеризира тези фази. Първата от 0 до 100 000 на година. Тая фаза се характеризира най-вече с упоритост, твърдост и много работа. Хората се включват, за да имат повече свободно време и да бъдат финансово независими, но в тази фаза те нямат нито свободно време, нито са финансово независими, но трябва да продължават да работят. Времето, в което най-много работиш, най-много продаваш, най-много хора включваш в екипа ти, обаче все още не виждаш пробив и си викаш какво се случва, кога ще стане този пробив. Втората фаза между 100 000 и 250 000 на година, там вече започваш да дублираш нещата, които правиш. Започваш да намираш хора, които да правят това, което ти правиш. Продължаваш да правиш нещата в първата фаза, но вече има и други хора, които го правят заедно с тебе и тогава почва да става малко по-лесно и започва да се печелят повече пари. Третата фаза от 250 000 до 1 000 000, тя се характеризира най-вече с това да бъдем големи промотори. Не само да продаваш, но да промотираш продуктите, компанията, събитията. И Ерик Лори каза, че в GoPro Insider нататък ще говори за всичко това, как точно да го правим. И четвъртата фаза от 1 милион и нагоре на година, тя се характеризира с това да изграждаме лидери, лидерство. Независими лидери, не само хора, които дублират това, което правим, но самостоятелни лидери, които изграждат други лидери. Тя се характеризира с това колко лидери в дълбочина имаш. И задачата за днес е, докато сме в първата фаза, хем да искаме и да се стремим колкото се може по-бързо да стигнем следващата, но пък да го правим с търпение. Нали, малко е противоречиво. Хем искаш бързо да случат нещата, хем пък да осъзнаваш, че е необходимо търпение, докато наистина успееш да ги случиш.